Астрология на момента. Авиационна катастрофа на полет 593 от Москва до Хонг-Конг, който потегля вечерта на 22 март 1994 година. Първият дом, който символизира изгряващия знак на източния хоризонт в момента на тази трагедия, е Скорпион. В традиционната астрология Скорпион се управлява от планетата Марс. Виждаме Марс в петия дом на децата, заедно с планетата Сатурн, която в случая е управител на третия дом на комуникациите и пътуванията. Като двете най-тежки планети, Марс и Сатурн, са в съвпад в петия дом на децата. Също така Луната е в деветия дом на пътуванията на далечни разстояния, като е в директна опозиция на планетата Уран, която символизира внезапните разрушителни сили, и Нептун, неясните обстоятелства. Тоест, виждаме, че картата показва изключително силно архетипите задействани в момента на трагедията. Историята на тази катастрофа накратко е следната. Пилотът допуска двете си деца в пилотската кабина и им позволява да седнат на пилотското място. Разбира се, автопилотския режим, автопилота е включен, но поради непознаване на една от функциите на автопилота, докато големия син на пилота е зад управлението, изведнъж неочаквано губят контрол над самолета и той се разбива трагично в планините на Кемерово, Русия, в 0 часа и 58 минути.